Добра среща, приятели! Песни за душата започна. Аз съм Миглена Хаджипенчева. Настоящото издание на предаването приемете като продължение на предходното, защото и днес мой гост е Пламен Капинчев. Припомням ви, че миналата седмица той гостува тук при нас, за да представи песните си с любовна тематика. Но днес темата е друга. Песни, които са сътворени от социалната действителност в България, и то през погледа на поет с китара, с търсеща и неспокойна душа. Здравей отново! Добре дошъл при нас! Здравей, Милена! Отново ми е много драго да съм ваш гост и вече се познаваме, така да. Че си говорим на ти. Да, имам твоето разрешение за това. Сега аз те представих на нашите зрители като поет, но с неспокойна душа. Съгласен ли си с това определение? Или ще ме коригираш? Еми не. Този път няма да те коригирам. Неспокойна ми душата, верно? То... Като за всеки поет. Е, не. Хайде сега, поет с китара. Аз предния път ти казах, че се чувствам дискомфортно от такива... Нали... Определение. Поет. По принцип, поет човек става след като него вече го няма. Тогава най-добре си речи дали е бил или не. Опитвам се с китара и с перо и с китара да кажа това, което мисля, това, което чувствам, и хората, които резонираме заедно, то стига до тях. Нека да прозвучи първата песен за днес. Тя е със заглавие «Тъжните мъже с усмихнати лица». Тя по-скоро все още говори за любов, отколкото за социална тематика. Затова нека да направим един пламен преход с нея от предишното предаване към това наше предаване. Но съм любопитна да ми кажеш какво вие мъжете, за какво по-скоро тегувате, та ние жените все не можем да го проумеем. Обратното, сякаш по-е вярно, че ние мъжете не можем да проумеем и да разберем ваш жените, но истината е, че ние не бива да ви разбираме, а трябва да ви обичаме. Вие, което не може да проумеете, че мъжете, макар и усмихнати, понякога могат да бъдат тъжни, или когато са начумерени, пък могат да бъдат весели. Е, това и при нас е малко така наопаки. Тъжните мъже с усмихнати лица понякога скриват някои рани. Аз съм любопитна да чуя тази песен, дами и господа, за да усетим нейното послание по-добре. Така вече звучи «Тъжните мъже с усмихнати лица». Питаш ме защо съм тъжен и усмихвам се накриво. Няма как да те излъжа с думи някакви красиви. Ще ти кажа тази вечер истина една горчива. Мога и да бъда весел, но тъгата ми отива. Ще ти кажа тази вечер истина една горчива. Мога и да бъда весел, но тъгата ми отива. Тъжните мъже с усмихнати лица, искрени са те почти като деца. Има много обич в техните сърца, там живее любовта. Тъжните мъже с усмихнати лица, искрени са те почти като деца. Има много обич в техните сърца, там живее любовта. Аз на тебе бях обречен и
и обичах до полуда. И животът беше песен, беше най-велико чудо, но остана само спомен, нашата любов голяма, в този свят така огромен, май любови вече няма. Но остана само спомен, нашата любов голяма, в този свят така огромен, май любови вече няма. Тъжните мъже с усмихнати лица, искрени са те почти като деца. Има много рани в техните сърца, там била е любовта. Тъжните мъже с усмихнати лица, искрени са те почти като деца. Има много рани в техните сърца, там била е любовта. La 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 la. Уважаеми зрители, продължава нашият разговор в студиото с Пламен Капинчев. А от песента, която току-що отзвуча, разбрахте, че моят гост е тъжен мъж с усмихнато лице и така смее да твърди, че тъгата му отива. Но аз мисля, че никак тихо не тъгувате, нито смирено, и това го показва вашите песни, вашето творчество. Сега да ни кажете малко и за следващата песен «Вяра, надежда и любов», която очакваме да чуем от вас. Носи много обнадеждаващо заглавие тази песен. Какво включва тя всъщност? Изживяна ли? Тя е написана 2004 година. Текст и музика е записана същата година като песен. Там се пее за българските емигранти, които за съжаление си потърсили препитание в чужди страни. И единствено вярата, надеждата и любовта ги е крепяла. И са търсили пътя обратно към дома и са го намирали. Интересното е, че написах тази песен без да съм бил емигрант, но в последствие и 17, 18, 19 година и аз бях емигрант. Чужбина, по собствено желание, разбира се, и аз потърсих там печалбата, както повечето българи, нали, търсят. И това, което написах преди години в тая песен, изживях част от него. Да. И намерих пътя към дома и се прибрах, защото, повярвайте ми, от родината по-добро място няма. Нека да се заслушаме в песента, която сега ще ни изпълни Пламен Капинчев. Вяра, надежда, любов. Скитах се дълго по чуждите друми, преглъщах често горчиви думи. Сънувах нощем моята страна, има ли го още пътя към дома? Сънувах нощем, България, има ли го още пътя към дома? И само ти, надежда свята, и само ти си в сърцата, и още вяра и любов осмислят нас.
Вечна любов, истина наша в този живот. И само ти, надежда свята, и само ти си в сърцата, и още вяра и любов осмислят нашия живот. Надежда, любов. Само три думи, а осмислят целият живот. Смяташ ли, че музиката, която пишеш, текстовете, които сътворяваш, могат да променят света, не само да го отразяват? Защото чухме, че тази песен е за българските емигранти, но ти имаш и други песни, които сега ще чуем, друга проблематика. Могат ли да променят те света? Да променят песните света е много силно казано. Хората могат да променят света, а човешката воля, човекът може да промени света, в който живее. Тоест, ако те се заслушат в тях. Но песните могат да спомогнат просто на хората да видят някои глед мънички нещица, които задвижват това голямо колело, наречено живот. Този ред на мисли не мога да не питам, защо не пишеш само за любовта? Тя е най-красивият път, и то в изкуството музика, а пишеш и на тази социална тема. Защо? Проблемите в България. Много преживях, много неща видях. Вълнуват ме нещата, които се случват в България, в нашата родина и в Европа, и в целия свят. И това е моята вибрация, това е моя начин да покажа аз как чувствам нещата и да потърся някаква промяна към по-добро, най-вероятно. Знаеш ли, радвам се, че не пишеш само за любов. И веднага давам отговор на това, което казвам. Защото този отговор ще се разкрие сега в следващата песен «Едно дете рисуваше уха». Ако пишеше само за любов, нямаше да има тази хубава песен. Така че аз ще бъда щастлива сега да я представим на нашите зрители. Значи, тази песен е много силна, много истинска. В нея се пее за изоставените деца на България. Текстът е, той е стихотворение на този много голям за мен поет от
Перник, Валентин Желясков, Наполитано. Не можах да се сетя на предното предаване. Той се самоопределя като царя на тъгата и той много пичува. Той много рядко пише за любов. Или ако пише за любов, пак пише за тази любов, която е униправданата, бичуваната. И този негов силен стих, с негово знание, разбира се, с негово разрешение, аз малко трансформирах да стане като текст към моята мелодия и си роди тази песен «Едно дете рисуваше елха». Нека да чуем, дами и господа, тази песен и въпреки, че сюжетът в нея разказва за зимата, а ние ще чуем точно през лятото, в неговия разгар, нека да ви напомня, че има деца, в чието души зимата никога не си отива, въпреки, че сезоните се сменят. Едно дете рисува шелха на прозореца под старата стреха, но не с четка, а с малко пръще и до елхата нарисува кръще. Снегът навън не спира да вали, студено е, но зима е, нали? И без огнище ще преживее, за малко обич само то копне. И без огнище ще преживее, за малко обич само то копне. Господи, когато се роди, и те така ли те оставиха? Душата като мен ли те боли, когато те забравиха? Господи, когато се роди, и те така ли те оставиха? Душата като мен ли те боли, когато те забравиха? La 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 la. Лести градът весел украсен, Коледа е празник най-свещен, щастливи хора ще я посрещна, аз те пазя в сълза гореща. Щастливи хора ще я посрещна, аз те пазя в сълза гореща. Не иска нищо то Господи от теб, само здраве и мъничко късмет, и малка четка с две боички да нарисува Коледа за всички. И малка четка с две боички да нарисува Коледа за всички. Господи, когато се роди, и теб така ли те оставиха? Душата като мен ли те боли, защото те забравиха? Господи, когато се роди, и те така ли те оставиха? Душата като мен ли те боли, защото те забравиха? La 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 la. Едно дете рисуваше елха. Децата, те са най-свидното за всеки родител. Те са богатството в едно семейство. Но нека не забравяме, че има деца, които не знаят, що е майчина ласка и бащина обич. И разбира се, не бива да си затваряме очите за тях. Радвам се, че чухме тази песен и съм убедена, че достигна до сърцата на повечето от нашите зрители. И сега е ред на още една песен. Като заговорихме за деца, писмо до моята дъщеря. Тази песен е отново по текст
на Валентин Желязков. Благодаря ти за силните стихове, Валю. Благодаря ти, приятелю. Аз като я пея не мога да бъда безразличен. Аз също съм баща, имам и дъщери. Само да спомена, аз не съм забравен баща, но просто от това, което прочетах в стиха на Валентин, не можеш и да бъда безучастен. Поисках да направя и тази музика, Бардовата. Да, разбира се. Това... Признавам си, че аз като родител също ми минават тези мисли, които сега ще чуете, дами и господа, в стиховете на Валери Желязков. Ще мине време, мое дъще, когато вече няма да ме има, покоят ще се вмъкне в къщи, ще стане хладно като зима. Покоят ще се вмъкне в къщи, ще стане хладно като зима. Ще молиш времето да върнеш със спомена на мъничко момиче. Ще искаш пак да те прегърна, ще помниш колко те обичах. Ще искаш пак да те прегърна, ще помниш колко те обичах. В домът ни ти ще се завръщаш, но няма кой врата да ти отворим. Само тишина ще те прегръща и няма с кого да поговориш. Само тишина ще те прегръща и няма с кого да поговориш. Днес за мене нямаш време и тикче докото ми подскача и се ядосвам дявол да ме взе и иска ми се да заплача и се ядосвам дявол да ме вземе и иска ми се да заплача. Ще мине време, някога ще мине, ще шуми на двора старата бреза, в спомен твой ще съм усмихнат, в окото ще съм пареща сълза. В спомен твой ще съм усмихнат, в окото ще съм пареща сълза. Ще мине време, някога ще мине, минавай дъще, па макар и рядко, все още тук съм и ме има, помни, че ти обичам, татко. Все още тук съм и ме има, помни, че те обичам, татко. Когато се превърнем в пареща сълза за нашите деца. Колко тъжно, но и колко вярно го изпяхте, но и неизбежно това. Има ли тема, по която се вълнувате, но все още не сте написал песен за нея? Защото, само ще припомня на нашите зрители, имаш над 120 песни, както на любовна, така и на социална тематика. Но сигурна съм, че има нещо неизпято, неизречено. То винаги има нещо неизречено, един живот не стига. И сега като ми задаваш този въпрос, и като говорихме през антракта и с твоите колеги, аз искам само да спомена и да ви благодаря, че такива интелигентни млади хора наистина могат само да ме радват и че станахме приятели. Искам да напиша за човешката доброта, защото за човешката злоба и за човешките подлости много е казано. Нека да повече да се вижда и човешкото добро, че доброто все пак, аз съм убеден, е много повече от злото. Пожелавам ти да сътвориш тази песен и то в най-скоро време и отново да дойдеш тук да ни я представиш. Добре. В нашето предаване, като обобщение на нашия разговор. Какво е за теб музиката? Музиката? Да. Еми,
една от най-верните ми любови. Прекрасно изказано. И така, дами и господа, времето на песни за душата приключи. Казвам ви довиждане до следващата седмица. Ще завършим весело, за да бъде добро и настроението ни през идната седмица. Песента, която ще чуем, е «Весели цигани». Аз ще си присвоя част от текста и ще пожелая на нашите зрители да превръщат всеки ден празник. Довиждане! Довиждане от мен, до нови срещи. Благодаря ви много. Довиждане! Довиждане! Табор цигански пристигна в нашето градче заспало. Вмиг веселие настана, сякаш времето е спряло. Циганите най-умеят, те дори да са нещастни и през сълзи пак да пеят, всеки ден превръщат празни. Цигънската песен вечна. Циганите най-умеят, те дори да са нещастни и през сълзи пак да пеят, всеки ден превръщат празни. Oh my.